Както разбрахме, има и разкрасителни процедури, от които може да се възползвате по време на бременността. А дали същото важи и за спортовете, които искате да практикувате като някои по-активни майки, ще попитаме следващият ни гост, кинезитерапевтът Константин Ганчев. Здравей! Добре дошъл в нашето студио. Благодаря, радвам се. Изговорихме всички страхове, всички тревоги на бъдещите майки, но може би нещо по-интересно за финала и за тези, които имат и повече свободно време. Това е спорт по време на бременност. Като цяло, задължително ли е, препоръчва ли се? Какво е твоето мнение по този въпрос? Здравейте, значи не е задължително спорт по време на бременност. Много нашумя в медиите, в интернет. Разбира се, спорт е нещо много положително, защото е свързано с движение. А движението е едно от средството, което служи за превенция и за лечение на много заболявания. По принцип, жените, които биха се занимавали с спорт по време на бременност, е хубаво да ги разделиме на две. Жени, които активно са спортували, било то на аматьорско ниво или професионално, и жени, които биха решили да спортуват, защото е препоръчително. Смятат, че ще е по-лесно самата бременност ще премине или пък по-лесно ще родят. Добре, нека да уточним преди да започнем на тези две разделения да говорим. Като цяло, наистина ли ще им протече по-лесно бременността, ако жената спортува, или поне така някакви минимални усилия? Наистина не е задължително, че ще протече по-леко бременността. Това просто си е много индивидуално при всяка една жена, както има и такива въпроси, които са били свързани. Спортистките, примерно, по-лесно ли раждат, по-трудно ли раждат, пак е много индивидуално. Зависи от самия организъм. Абсолютно. Винаги индивидуално. И затова и няма схема. Какъв спорт точно трябва да се спортува, колко трябва да бъде натовареното, каква интензивност. Наистина просто е строго индивидуално. Но наистина е добре да има някакъв двигателен режим подходящ. Добре, нека, както ти сам ги раздели на тези, които са спортували и тези, които не са спортували активно. Каква е разликата и какво препоръчваш, когато жената забремене? Да се спрем на първия вариант. За тези, които са спортували. Тези, които са спортували жени, по принцип са свикнали на натоварване. Това е било ежедневие. Било, пак казах, на аматьорско или професионално ниво. При тях няма проблем. Естествено, трябва първо да се направи консултация с гинеколога, да се види, че просто бременността протича нормално. Ако всичко е нормално, те могат да спортуват. Като вече през всеки един триместър натоварването е различно. Да вземем пример на една бегачка, която била активна. Тя забременява, разбира, че е бременна. Естествено, тя може да продължи да спортува, но вече при много по-ниска интензивност. Но категорично според теб вреди ли това, ако си активен спортист и рязко спреш, когато забременеш? Не е много хубаво, защото пак казах... и забременеш на всичко сгоре. Някои спират рязко без да забременяват. Това все пак си било ежедневие, този организъм е свикнал натоварен, даже напротив, ако рязко спре, биха се получили разни промени. Добре, аз направих тази грешка, освен че рязко спряха ми и забременях и нищо не правих, така че... Не съм постъпила най-правилно. Тялото говори и трябва да се слушаме в тялото. Добре, все пак повечето жени не са активно спортуващи. Може така от време на време да се занимават с даден вид спорт, но като цяло за тях какво е препоръчително? Или за тук да включим и тези жени, които, да кажем, са по-пълнички, по-склонни към напълняване, все пак и през бременността се напълнява. За такива жени препоръчвам да търсят специализирани центрове, които се занимават хора именно с... То не е спорт точно, гимнастика при бремени. Защото те ще бъдат под постоянно наблюдение от тях. Наистина е добре да се осъществява контрол на теглото, защото ще бъде много по-лесно бъдещата майка да износи плода, по-добре за самото дете, съответно по-бързо ще се възстанови. Но пак казвам, препоръчвам да бъде под надзор на специалисти. Добре, защото самия пример, че те са по-пълнички. Никога преди това не са се занимавали. Самата бременност, естествено, това не е заболяване. Против това е нещо хубаво, естествена физиология в даден момент на жената. Ще дойде изведнъж много. Самата бременност се обременява и когато тя не се занимава с спорт, изведнъж ако почне на своя глава, просто тя няма... Може негативно да се отрази. Добре, препоръчително ли укрепването на мускулите върху тялото на жената, тъй като в един момент вече тежестта на корема става по-голяма? Така е. Защото настъпват много различни промени във всички
органи и системи, както и анатомично. С напредване на възрастта, на бременността, гръдначният стълб се натоварва повече с повишаване на телесното тегло, някъде между 15-17 кг е средно статистически, а самата извивка в ломбалната област или поясния дял на гръбнака се променя, като се измества напред. Оттам център на тежестта също се измества напред. Съответно, там и равновесието е по-затруднено, ходенето. Също така настъпват промени в сърцето, дихателната система, в кръвта, хормонален дисбаланс. И това всичко трябва да се отчете при едно бъдещо натоварване, при едно бъдещо занимание на жената с даден вид спорт или физическо натоварване. Ако разделим бременността на три, първите 3 месеца, вторите и третите, през кои така от тези 3 етапа е най-добре натоварването да е по-голямо и след това с напредване на бременността натоварването да се намалява или напротив да се увеличава? Значи най-добре е да се започне след първия триместър. Тоест в първите 3 месеца... Да се знае, че всичко протича нормално, че е укрепено. 3 месеца сме ги преминали. Точно така. И съответно най-добре е във втория триместър да се стартира с някакъв двигателен режим, като продължителността на заниманията е хубаво да бъде около 30 на минутки. Като пик на натоварване да е 15 на минути. Това значи имаме една част, която да има вработване на организма, пиково натоварване и пак постепенно да се стигне до релаксиране. Защото вече с напредването на бременността, особено след 4-ти месец, сърдечно-съдовата система наистина е доста обременена. Пулсовата честота в покой се ускорява и съответно нямаме много възможност, а и не трябва да се натоварва организма, така че пулсът да стане над 120-130 удара в минута. И вече ако минем в крайната последна фаза? Там пак почваме лека по лека да снижаваме натоварването, защото и самата жена няма възможност да спортува, да бъде толкова интензивна. Корема и пречи. Не само корема, значи те протичат и други промени. Те започват още с настъпването на бременността. Съединителната тъкан става по-релаксирана, тя се отпуска и това е съобразено. Природата съобразява това нещо с бъдещето раждане, защото тази в един момент трябва да бъде да се отвори, когато излиза бебето. Тоест появява се така една нестабилност на ставите. И оттам и подуването, оттам са честите навяхвания. И вече като говорим за последния триместър, няма как да бъде по-интензивен спорт. Тогава повече се наблягат на равновесни упражнения, упражнения за намаляване на оттоците в долните крайници, болките в кръста. Те са водещи. Какви спортове препоръчваш за бременните жени, които са най-полезни? Най-уместно е всичките видове спортове като разновидности на гимнастиката. Било то пилатес, йога или фитбол. Също така плуването много добре, защото там гръбначният стълб е разтоварен. Не отваряме една скоба, просто трябва да се търсят басейни, които да отговарят на хигиенните норми. Да, това е най-важното. Това е най-важното, иначе водата е плуването най-благоприятно. Било то класическо плуване. Дори до 9-тия месец, нали така? Защото една жена, когато плува, не усеща толкова тежестта на корема, когато е в водата. Защото все пак водата има подемни сили, пак казах, просто гръбначният стълб там е разтоварен. Йогата за бременни, по какъв начин така спомага на бременната жена? Кара ли да се чувства по-тонизирана? Разбира се, защото йогата чисто психоемоционално повлиява положително върху бременната жена. Второ, йогата е наситена с много дихателни упражнения, което пък допринася до по-доброто насищане на кислород в кръвта и оттам храненето на плода и самата майка. Също така тренирането на равновесието. Пак при йогата се получава това нещо, като крайен ефект. Йогата е много подходящо. Но пак трябва да бъде от специалист, който има контакт и опит с бременни. Тоест да се посещава специална йога за бременни, а не йога, която е за хора, които не са бременни. Защото все пак е групова терапия. Да. Самите дихателни упражнения в един момент могат да доведат до хипервентилиране на мозъка и оттам да се получи една замаяност и да припаднат. Като пример. Спомена и още един спорт, не те разбрах кой е освен плуването и йогата. Фитбол. Фитбол, това са гимнастически упражнения на надуваеми големи топки. Те са много добри. И те също спомагат за... Да, значи там най-различни упражнения има.
упражнения за укрепване на коленна мускултура, упражнения за укрепване на гръбна мускултура, упражнения за долни горни краници, равновесни упражнения, координационни. Каза, че е хубаво укрепването на цялата мускултура, най-вече по време на бременността. С тези упражнения укрепват ли се и гръбните мускули? Разбира се. Да. Да, не само гръбните ми, въобще на крайници. Мен в интерес наистина този спорт, ако мога така да го нарека Фитбол. спорт. То не е спорт. То не е спорт, то е някаква гимнастика. Да, то си е вид гимнастика, но гимнастиката Като си е цяло ми спорт. малко не разбрах въобще като идея, защото не мога да си обясня на тези топки какво точно правят, но явно много бремени го предпочитат, значи със сигурност е положително. Да, значи тя е една голяма топка. Могат да се изпълняват упражнения от седеж. Но задължително трябва да си инструктор, защото ако не е обучена жената, може просто да падне и да доведе до някаква травма или до спонтанен аборт. Значи могат да се изпълняват от седеж, от тинен лек, те са най-различни позиции. И просто си гимнастически упражнения. Само че върху топка. Хем пазиш баланс, хем всички мускули работят, хем за координация работиш и за равновесие. А ти самият препоръчваш ли бременните, както сам каза в началото, да посещават такива групови терапии, а не на своя глава да правят тези упражнения? Наистина най-добре е тези жени, които не са спортували, значи за тази втората група, която казахме, е наистина да посещават индивидуална терапия. Защото няма как Искам да ти инструктора... кажа, че и за тези, които са спортували, не е лошо, защото защото аз съдейки по себе си, да, мога да направя неща, които сигурно не са полезни, така че... Или като ти са на пътечка, никога не си ходил, изведнъж ще спираш пътечката, за да видите свят дуб. А самият фитнес като фитнес полезен ли е за бременните и до каква степен? Фитнесът не е много полезен. Защо? Защото нуреди. Най-вече може Добре, да се доведе до ходенето травми. или лекото тичане на пътека? Да, но то по-добре навън. Айде, ако е зима, да. По-добре на крос тренажер. Защото по принцип има такива неща, които трябва да се спазват по време на товарване. Тоест, пулса не трябва, казахме, да се повишава чак толкова много. Ако се появи умора в незнат, трябва да се спре. Да. Жените могат да не го знаят. Това е признак, че нещо става. Ако се появи рязка болка в кръста, пак е противопоказание, трябва да се спре. Трябва просто да има контрол. Добре, има много жени, които наистина напълняват и в даден момент по време на бременността решават, че ще увеличат натоварването, евентуално ако успеят... Абсолютно. Второ, самото напълняване, то си естествен процес по време на бременността. Много жени се стресират, като започнат много да напълняват. Това е напълняват. после възвратимо. Наистина, все пак самият двигателен режим или вида спорт, който са избрали да се занимават, все пак контролира до някаква степен, но те не могат да намалят масните депа. Ай, не трябва. Това си е физиология, природата си го създава жените да натрупват мазнини около ханша, предната част на корема, горната трета на бедрата, защото това някога ще служи за образуването на кармата. Добре, нека да минем вече след като жената е родила, вече станала майка. Кога е редно и полезно да се започват някакви физически натоварвания? Какви са най-полезните? Зависи как е родила жената. Ако естествено раждането може да се започне веднага, но с много леки натоварвания, като препоръчително е първо да се изпълняват упражнения за тазово дъно, което най-често е натоварено и увредено при някои жени. Тоест, ако самото раждане е протекло добре, едва ли не и на следващия ден. Естествено, Да. жената се чувства точно на следващия ден, няма да е Кръга на до шегата, спорта. разбира се. Но вече когато се почувства добре, т.е. няма срокове, както при цезарното сечение, защото там най-рано може да се почне след 6-та седмица. Значи около 4 дена трябва да мине, защото все пак има разрез. Да. Ако е всичко нормално, може да се започне упражнение, но пак постепенно. Не може изведнъж да почнеш. Защото пък упражненията спомагат за чистене на лохи и така нататък, да се събере по-бързо коремната стена. Добре, даваме пример. Една много добре протекла бременност, много добре протекло раждане. Жената е спортувала, да кажем, до близката една седмица преди да роди. Кога веднага след това може да започне? Защото, да кажем, я притеснява факта, че е напълнява много и иска бързо да възвърне килограмите си. Пак го казах, значи трябва да се чувства добре, т.е. да няма симптоми на гадене, да не е отпаднал. Т.е. ако се чувства вече фит, може да започне. Но пак постепенно, защото трябва 6 месеца тази съединителна тъкан, когато се е разпуснала, да се съвземе, където се казва, за да има стабилност на ставите. Почвайки тя по-интензивни упражнения, примерно може да си реши да си бяга на място, защото няма да има време да ходи на фитнес. Или да скача на въже. Или на въже. Ще се появят оттоци, ще почне да болят ставите, гръбнака, което
Никога Да, жена не с- го иска. А кои са така първите упражнения, с които е хубаво да се започне след раждане? Нормално раждане става въпрос. Значи това е контрол, това са упражненията на Кегел, които са за тазово дъно. Това е Тоест да се контролната пребере урината, да, контролната урината, контрол на дефекация. А ако Упражнения говорим... на Кегел може да бъдат обучени от специалисти, както ги има и вече в интернет. Точно се обяснява какво трябва да се направи. Ако им е трудно и смятат, че не ги изпълняват правилно, е хубаво да потърсят да се направи една консултация с специалист, да ги обучи и да ги почнат. И вече постепенно се започва да се разгръща една програма. Без да се прекалява, да се следва без на да се прекалява програмата. и вече тръгват. Но пак казвам, това е много индивидуално. Някои Да, жени, някой- която се казва на петия ден, особено спортистки. Ти самата си била активна и нали, знаеме, са почвали много бързо се възвръщат в спорта Така за е. високо спортно майсторство, но пак върховите натоварения се препоръчват след 6-ти месец, когато вече връзковия апарат е абсолютно стабилен. Това за жени раждали по нормален начин, а за тези, които са раждали сектио? Сектио е значи след 40-ти ден е препоръчително и то пак при положение, че няма някакви физически отклонения. А те се притесняват много от самото дърпане, което се получава в областта на корема. Няма проблем. Това е с сраствания с съединителната тъкан на подкожието, фастите и мускулите. Просто пак принципа на... Добре, ма тези сраствания могат ли да не се получат, ако се започне по... Няма как. Рисково е. Рисково да почнеш по-рано. Няколко търпи на болка. Не, пак Не се е получи. препоръчително. Пак се получи, но това е нещо нормално. Второ, тази съединителна тъкан тя озрява във времето, така че тя се разтяга или пък се разкъсват срастванията. Но пак трябва да се следва този принципът на постепенност. А добре, Не може на да теб случва ли започнеш. ти се да идват жени, които рязко са започнали такива натоварвания и са се пренатоварили? Не, значи по-скоро при мен са идвали жени преди раждането с проблеми в гръбнака и в кръста. Защото много често проблем е по време на бременността. Това е тъй наречената дисфункция на сакроилиачни стави. Болки в областта на кръста, в тази и в срамната област. И Което това много според ги мен мъчи. няма жена, която да не... Някои нямат, но някои са наистина много зле. Дори са ми с патерици. Наистина. Ужас. 24 годишна И жена, няма в да такъв случай забравя. как се процедира? Да, вече е обект на физикалната терапия. Просто лечение. Подходящо. И Което не уврежда нито майката, нито И майката се моли бъдещото колкото бебе. се може по-бързо да Да, роди. защото те не могат нищо да правят. Тя ги Да. боли и по време на сън, те не могат да спят. Това вече води до стрес на И майката. обезболяващите са противопоказни, да. Много са ограничени. Но общо взето си има методи, средства. С две думи, спортувайте, но не прекалявайте. Точно така. Хубаво е спорта, защото движението е здраве. Всички го знаем. Да, Трябва благодаря да ти се много за спортува. това Моля. гостуване. Желая ти успех. Благодаря много. Говорейки за бъдещи майки, няма как да пропуснем и две дами, около чиято бременност медиите много нашумяха в последните седмици. Нека да видим кои са те.